Нарете моя сет. Нарете моя сет, тутава, па е леда. Айде, моля, тактика да се освободи. Безим ги на етън генери. Сен? Hadi sen tabi işte. Tamam. Başına boyu. Ha? Dasesko gönlü olsun boyu. Tamam. Jest. Kesiz. Tamam. Biz. Давай. Давай. Jest. Kako Какой искаш? А сен чу ми искаш? Така. Обойос. Обойос. Мама. Брат ми. Какво да кажа после? Герман е нещо карава. Ам керата ми! Ам teşekkür ederim. Boyu'dan. Boyu atmadı dakikayı. Bekleyelim dakikayı atlasın. Baldızını attı. Sen bekleyesin. Biz ise 100 euro boyutu. 100 euro. Hey, hadi. Davay. Thank you.
Нашата раза от април 10 евро ми даде, защото играх с нея. Да е жива и здраве, да те лукаш. Тя повече ма тело. Тя е мълче. Чакай. Христо! От април на метулата сина му. 100 евро. И за викача е 10 евро. Аз се оправя живота малко, но аз съм добре. За музиката 10 евро. Тъй, кой желаеш? Ей, този човек само девятката обича. Дай ти девятката! Живи здраве да си, моята балдуза! Сто евро от яма от гостите от Мемет, мисля, че тя да са. Да. Асан ли беше той? Асан, моя приятел. Да е живи здраве за Асан, кържалиски кючек. Нищо, кържалиски кючек. После ще продължим, Иване. 100 евро от моята балдуза, от Ростка, ой, и Иван. Представителката на Берге Нелсон, моята балдуза. Кой кичи? Ростка доди. Ростки, сам кичи? Шотландска гайда. Айде, шотландска гайда. Чакай се, ама ти може и 5 часа да си. Още 5 часа имам да ги зарепя. Как да ни отпуснават, голяма целука ми ударя, брат. Адива, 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 адива. Вече стречи, аз на волички, от ги палми, и жив си всички. Две си всички, както сърнички, европейски, важни стоки. Yeah.
ку... Јас всичко ти давам, душата си давам за тебе, да си жива и здрава. Седно ще море. О, ушка ми ма и ригиве. Хе-хе-хе, лакар евро от Айрун. Той ще ма, лъжи. Ай, глупости. То не е такова случай. Какво желание имаш, мой точно? Иска ми варна кичек. Цяло за майката! Жива и здрава! Цяло за майката! Цяло за майката! Цяло за майката! Цяло за майката! Чакайте, не бъде, Чочо! Откри шефта! Чочо!
Чочо, веднага си заминава на място. Молете се. Веднага си заминава на място, после ще покаря. Така, от Гришата 50 евро каза ми, къде си моето момиче? Така? Григоре, ти си? Кой той? Кова музика е? Варна! Давай, Варна! На базор на пак може. Дай ще. Благодарим ти, Гриша, да си живи здраво, моят момче. Амет ли си? А? Аз да познавам, че мито ти не ти знам. Ти надел си кръста. €150 от Амет семейството. На Фердито брат му е. И за Фердито искат отдел Кабазорна. Ти за кое? А, благодаря да си живи здраво, поделим здраво. Пет евро за камерата, пет евро за фотото и жива и жива. На Машата Нешкото и на Ашимовите нашата Селиха от тяхното семейство €100 и Никичи. Къде моята каса? А, смирихте се. €150 от Севгин. 5 евро за мене. Да изживи здрав. 5 евро за камерата, 5 евро за музиката. Кавал кючека. От Асенчо го искали. Кавала го загуби. Загуби го кавала. Е, тъй направи на кавала го прави. Да, е, почвайте, е! Почвайте! Той момче искам да го поразбирам с кючека Салим Салим. Салим Салим. Салим Салим.
sluša muzika, dej. Така, следва... О, Сашта Сердишка, ош ги ядем Сердишка. Нека да работнаме, виж. 150 евро от Сердиш. От къде беше? От кое село беше те? Не от Априлово. Кажи Шуменско, къде беше то? От Шуменско Метелдио. От Априлово, от нашия Амет, 5. Пет цента ли са? Да ги пускам. Пет цента. Тей, музиката да продължаваме. О, за камерата 20 цента, бе. 20 цента. Едно евро за оркестъра. Едно евро за оркестъра, аз ти ближава да видя. Кючека да продължава. Айде, бандити, бандити. Вала, кала са на децата ми. Ама ти си от Априлова, Сене, откъде си, ба, ей? Забрали 85-та година, като на зима хоптича с колата за двете деца мънички бяха. А? 85-та година с славата. Това не забравяме, леко. Не сме забравили откъде излизаме. От 85-та година те познавам, брат. Дай, следващия, моля. Чакай, тука, преди тебе беше Силвия, къде изчезва? А? А, преди тебе, молеца. Тя от кога ма гледа там, не мога да... Да, тъй, не може, намеши ми се сега. Тъй, то се човека от Април, заврян зет от Търновско. Кво беше то, ма, селото? Шишица! Знаете ли го село Шишица? Тъй, каза ми 100 евро. Илю, нашето момче, Илю. 100 евро на фатката, големия си. 100. 100 и 50. Давай, киче, кой има? 5 евро за мене. Да е жива и здрава си, бъде. 10 евро за музиката. 5 и за мене, бе, да си живи здрав. Си купя едно кафе. Реално се, бе, двойно ще го взема. Двойно. We'll be right back.
Ej, ja se ne skrsa to zveće na tome. Možete sto? Gde ste i penzeru Tilju? От нафатката семейството! Да продължаваме! Давай! Сега няма да ни гледаме Само нормали! Специално поздравявам Зете от Сочица, нека бъде жив и здрав! Специално за Токпака! Да сте живи и здрави! Така, следващите... Стой! 150 евро от Гюрсел. 10 евро за музиката, 5 евро за камерата. За викача не остана. Нищо не са съда, да сте живи и здрави! Кой кичек иска? Варра! Canım benim. Buyurma kızım. Alo. Moita kasa. Zašto tuka do mene ne stoji? Aaa, Miža. Daj ti... Daj. Gde sa euro na askutu se mesto do dohrata? Pet euro za mene, 5 евро за камерата, 5 евро за музиката и за Асенчо има 5 евро отделно, нищо че бешела. Априлски мангела! Дай! We'll be right back.
Jasni samo oni iz kog narodna čekoš. Sto euro od na kokotu sina, makija, gdje nisti beš, ka beš, gdje, da? Sinan! 10 euro za mene, 10 euro za muzikata, kiček, volja! Varna! Veću, da prvu podravimo, možete! Кичек, моля, заедно. Варна! Варна!
je zdravo. Te, ti si moj... Če, bremena, izvinjam se. Bremena, ne mogu da odkada na moj tumi, še izvinjam se. Ti li si bremena? Te... 100 евро, 50 евро от, на нафтата дъщеря му и 50 евро от самет на Лихат сина му. И 5 евро за мен е имало. Моля музиката. Живе и здраве. Следващия, моля. Кой? На нашата сина, нашето момче. От нашия мечо, от нашата сина, 100 евро. Ти за това? За мене. 5 евро за мене, 5 евро за музиката. Ама тебе не съм тъждал много години, очи. Ти как се казваше? Рупито, давай, Рупито виж. От Рупито, от Априло. И Мегито, 100 евро. Живи здраво да си, 5 евро за викача, 5 евро за музиката. 100 евро от на компира дъщеря му. Супер си, шеф! Моята братовчетка! 10 за музиката! И 50 евро за младжеците. От Даюсен, Дънака, дъщеря му и Зетни. Да са живи и здрави. Чакай, човек, няма да играеш. Моля.
dobro düştü ama. Benim güzel kızım. İkiniz de güzelsiniz be, çok güzelsiniz. Allah nazarına saklasın sizi. Bacana hoş geldin. Allah'ım. Pozdrav za Demirci Ratkaşı. Bu nedir? Ay benim patron Bacana. Mergül'den 50 euro. Baldız'dan da 50 euro. Bana da 5 euro. Müzikaya da 5 euro. Dedi Sufiski küçük. Sufiski küçük. Друго да направите. Да видим дали можете. Можете ли да направите сандански кубеш от деме? Македонски кючек. Teşekkür ederim.
Kalzıma da teşekkür edin. Devirime de teşekkür edin. Sen de sağ ol. Sağlıktan daha büyük yoktur. Hoş geldin. Bu adam bizim arkadaşımız, dostumuz. Burgaz'dan. Burgaz'dan mı? Ağır uçluktandı. 5 euro benim için. 5 euro benim dostum için. 5 euro za mladu semestu. Rusenska dolama. Цветя продава човек на магазин има. Да знаете. 200 евро. 5 евро за мене. 5 евро за музиката. И кючека да продължава. Ама кой не знам. Да сте живи и здрав. Сега? Добре, и аз искам да се снимам с теб. Може ли една снимка? Лука? Аз искам сам, сам после съм плачен. Искам тъй. Сто евро от настелия жена му, ликата. Да и жива и здрава, музика не иска, само иска да се снима. Сега,
Ела се, а вече отдели време за тебе. Обаче много кратко ще бъде, защото бързаш. Защото виж, има хора, дето ще даряват. Ако искаш да чакаш, изчакай му. Ако не... По-добре изчакай, после за по-дълго да стане, да изкараме хората. А не? Тай следващия, моля. Тебе та забравяме ние вече, моля. Е, забравяме тали, та виж, да ми ти се загубила. Тай, музиката леко да почне да свири. Ти знаеш ли някакви мои кючеци? Че? Знаеш ли някакви кючеци да свириш? Ади покажи са ти на Йониката да се видя. Само без да свиричу, без това. Само барабани, специално. Чакай малко, а се... Първо Йониката иска да поздрави жълтия. Чакай малко, аз поздрав правя за ми, после ще се видим. Грецам. За семейството на Жълтия искам да го поздравя специално. Нека да не живи за... 200 евро от Жълтия. 200 евро, давай. За децата спят, да ги изпратим хората. 50 евро от Маголето и 50 евро от прати Гюрсел. 5 евро за викача. 5 евро за музиката. Камерата. 5 евро. Дели Орман Кюче. Дели Орман Кюче. За бързо. Едновременно и ви се играйте. Ще извинявам ти, бързо, децата плачат.
Живи и здрави всички!